Само че момичета, този клип е за YouTube, но в него няма да играя геймплей, както виждате. Искам само да кажа, че избирам на какво да снимам чрез лайковете. Влогът ми, моят влог, има 6 лайка и по това разбирам, че искате да правя повече влогове. Клипчето ми на интернет има 4 лайка. По това разбирам, че искате не толкова много хора от тези 8 човека, 4 искат да снимам на интернет. Ще има интернет. На Dark Souls, например, имам 3 лайка. Това означава, че само 3 човека от тези 8 искат да снимам на Dark Souls. Но понеже Dark Souls ми е челендж, ще трябва да го довърша. Ако искате да правя повече влогове, повече интернет, повече Dark Souls и други игри, лайквайте. Чрез тези лайкове аз разбирам на коя игра да снимам. Например, ако пусна Minecraft и тези 8 абоната ми набъхат лайкове, ще снимам само на Minecraft. Разбирате ли? Ще правя поредица. Например, 3 клипа на Minecraft, или 2 или 1 и качвам друго клипче. Така аз оценявам моите клипове. Така че, ако искате да снимам на някоя от тези 3 игри, казвайте. Бъхайте лайкове. Нали? На нито едно от тези видеа нямам точно 8 лайка, колкото абоната има. Така, ще се надявам този клип да сте разбрали какво трябва да направите, за да снимам на вашето клипче. Например, ако има само един лайк, аз няма да продължавам да снимам на него. Защото един човек от тези 8 го харесва. Довиждане, момчета и момичета, това беше от мен. Може да сте чували няколко говорене, съжалявам за него. Имаме гости. Бай-бай.